влизаме, вдигаме целия клуб. Животът е хазартна игра, ще ви вкараме в главите фантазия. За вас ще свирят Golden Group. Влизаме, вдигаме целия клуб. Животът е хазартна игра, ще ви вкараме в главите фантазия. Пушиме си шиша и си взимаме бакшиша. Пускаме ми база, аман, аман. Golden Group е първа класа. Пушиме си шиша и си взимаме бакшиша. Пускаме ми база, аман, аман. Golden Group е първа класа. Събрахме се бата всички на клуб. Въртяхме шишката с Golden Group. Ми стои брат, като трюм за вас ще свири само най-яката група Golden Group! Ай са ли ми редопти кала бърло пърло? Ай са ли ми редопти мроб? Са ли ми редопти Golden Group? Ай са ли ми редопти каза мол? Бляди глоб? Са ли ми редоп? А Golden Group! Golden Group! Окей! Ваше свирят Golden Group. Влизаме, вдигаме целия клуб. Животът е хазартна игра, ще ви вкараме в главите фантазия. За ваше свирят Golden Group. Влизаме, вдигаме целия клуб. Животът е хазартна игра, ще ви вкараме в главите фантазия. Пушиме си шиша и си взимаме бакшиша. Пускаме ми база, аман, аман. Golden Group е първа класа. Пушиме си шиша и си взимаме бакшиша. Пускаме ми база, аман, аман. Golden Group е първа класа. Здравейте, мили приятели, и очаквания... Дълго очаквания екип на нашия приятел и на нашия приятел, на нашите мили приятели. Подготовка! Ей, шо! Дай, сериозно! Сериозно! Танко! Докарайте в Атунгар Гилер! Докарайте 50 града от Туни! Ай, да! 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 Ай, да!